Здравейте, приятели градинари! Есента дойде и ни поднесе своите вкусни плодове, но конкретно този се врежда в топ 3 на най-добрите, поне за мен. Това е индианският банан Асимина трилоба или още се нарича пау-пау. Дори не знам откъде да започна да го представям. С две думи, това е чудото на природата. Първо, защото самите плодове са просто уникални. Те са сладки, силно ароматни, с всевъзможни вкусови нотки. В зависимост от сорта може да е банан, манго, ананас, карамел и така нататък. С нежна, кремообразна, топяща се в непцето консистенция. Асимината, освен че е супер храна, тя е супер полезна за здравето, особено в борбата с коварните болести. А най-хубавото е, че този екзотично изглеждащ вид е всъщност устойчив и може да вирее почти навсякъде в България. Доста непретенциозен, не боледуван, не се пръска, предпочита по-влажни терени или поливни условия, особено в началото. Единственото изискване е да бъдат две растения, за да се взаимоопрашват. В момента разполагам с прекрасни растения на саксия. Повече информация и каталог ще оставя в описанието на видеото. Благодаря и лек ден, приятели!